Добър вечер. В понеделник, 13 януари, гледате централните новини на AgroTV. Аз съм Петя Пенчева. Следват акценти от деня. Започнал поетапното умъртвяване на прасета във Варненско. Расте броят на кандидатите за ловци. И още алтернатива на борбата за намаляване на употребата на пестицидите. Започна умъртвяването на над 40 000 прасета във Варненско. Свинефермата в Брестак е една от най-големите в района, а в нея работят около 130 души. Припомням, че преди дни в свинекомплекса бяха открити нови случаи на африканска чума. След унищожаването на животните се очаква индустриалната ферма да спре да функционира за поне 6 месеца. Според агенцията по храните, всички прасета трябва да бъдат умъртвени до 2 седмици. 5000 от тях са свине майки, а останалите 35 000 са малки прасенца между 1 кг и 35 кг. Дейностите по евтаназирането трябваше да започнат през почивните дни на площадка от 17 декара, но поради това, че теренът се оказал неподходящ, е избрано друго място за загробване. Площа е в размер на 350 декара и е държавна собственост, от която ще бъдат използвани около 25-30 декара. Фонд Земеделие преустанови до второ нареждане физическите проверки на място в свиневъдните стопанства на територията на цялата страна. Заповедта е част от кризисните мерки, предприети от държавата за превенция и преодоляване разпространението на африканската чума по свинете. В същото време случаите на заразени прасета в дивата природа не стихват. Последните положителни проби с вируса са отчетени във Варненско. Това съобщават от областната дирекция по безопасност на храните. Заразените животни са открити в землището на селата Шкорпиловци и Приселци, както и в полето на ловно стопанство Шерба. Случаите са от 9 януари насам. Те са констатирани само ден след избухването на ново огнище в най-големия свинекомплекс в областта, този в село Брестак. По време на предстоящо заседание на епизодичната комисия в областната администрация във Варна ще се обсъди обстановката и ще се набележат новите мерки. Една от тях е забраната за движение на свине от и към животновъдни обекти и кланници в цялата страна. На друга среща, отново във Варна, професор Паскал Желясков призова ловците да не укриват информация за мъртви диви свине. Всеки ден се увеличават случаите на положителни проби от диви свине. Ловците и други хора, които намират умрели свине, не ги докладват, за да не им се спре ловът, каза професор Паскал Желясков. Шефът на агенцията предполага, че сега подадените проби ще зачестят заради парите, които се получават за намерена умряла дива свиня или част от нея, а именно 150 лева. Професор Желясков увери, че ежедневно се вземат проби от другите три свинекомплекса във Варненско. Проверяват се и частните стопанства. Наблюдава се засилен интерес от по-млади хора към лова, в това число и жени. Васил Василев, председателят на Националния ловно-рибарски съюз, отчита факта, че хората в големите градове са негативно настроени към лова за сметка на тези в провинцията, които се увеличават. Ловците у нас са 158 000, а от тях около 130 000 са активни и заверяват ловните си билети всяка година. Членовете на Националния съюз на ловците и риболовците са 116 000. Васил Василев обясни какъв е регламента, по който всеки желаещ може да стане ловец. Първо той трябва да се зачисли към ловно сдружение. 20 януари е крайният срок за записване на новите кандидат-ловци. През месец март започва самата подготовка, която се състои от две части – теоретична и практическа. Теоретичната подготовка има един набор от материали, които и обем знания, които всеки един кандидат трябва да усвои, включваща биология, екология, поведение на дивеча, боеприпаси, изисквания за безопасно боравене с ловните оръжия, законодателство и всички такива свързани с ловната дейност знания. Практическата подготовка се състои в изпит по боравене с оръжие. След това бъдещия ловец получава удостоверение от Агенцията по горите, че може да практикува ловна дейност. А тя не се състои само в отстрел на дивеч. Ловците извършват изключително много и разнообразни дейности, като в тежките зимни месеци една от основната дейност е подпомагане на дивеча чрез неговото подхранване. Знаете, че има периоди на годината, в които има много тежка зимна обстановка с дебел сняг. В тези периоди ловците
разнасят в ловните райони твърд груб фураж, т.е. извинявайте, това са люцерна, сено, слама за тревопасните видове, изнасят фураж концентриран, който може да бъде ечемик, просо, царевица, поддържат хранилки, на които да може да се зарежда храната, така че да се запази в влажното време, без да се повреди, залагат каменна сол. Сдруженията също така разселват диви животни на места, където популацията им е намаляла много. Ловците сами финансират тази дейност и това им струва 2 милиона лева годишно. В последните години се наблюдава засилен интерес на младите хора към ловни дейности. В по-малките населени места в градовете, в които младите хора са по-близки до селото, по-близки до природата, има изключително позитивно отношение към лова. Любопитно е да споменем и броя на жените, ловуващи в България. Той се е увеличил двойно през последните 5 години и е достигнал почти 4000 души. За сравнение, през 2013 година жените с хоби лов са били около 2000. 200 милиона евро повече ще са средствата за българското земеделие в общата селскостопанска политика след 2020 година. Приоритетни ще бъдат секторите животновътство и плодове и зеленчуци. Вижте подробности. От Земеделското министерство съобщиха, че през новия програмен период на селско-стопанската политика на Европейския съюз се очаква средствата за България да нараснат от 5 милиарда и 400 милиона на 5 милиарда и 600 милиона евро. Причината за това е опита за уравновесяване на размера на субсидиите между страните членки. Приоритет на Земеделското министерство е обвързаната подкрепа, най-вече за секторите животновътство и плодове и зеленчуци, която според министър Танева трябва да бъде запазена и дори увеличена в новия програмен период. Тези два сектора работят над 38% от всички заети в селското стопанство у нас, разпределени в предимно малки и средни стопанства. Това означава, че ако се намали финансовото им подпомагане, те няма да бъдат конкурентоспособни на пазара. Все още се обсъжда и дали да има таван на плащанията за декар обработваема площ. България поддържа позицията, че всяка страна доброволно трябва да решава дали да поставя лимит. Браншовите организации смятат, че не трябва да допускаме намаляване на тавана, защото това ще се отрази пагубно на земеделието. Десислава Танева увери, че като цяло България е готова с позицията си за бъдещата селско-стопанска политика и тя е в унисон с европейския дебат по нея. По време на Зелена седмица в Берлин предстоят срещи на земеделския министър Танева с нейни колеги като продължение на дебата за правилата на новата обща селско-стопанска политика. Още по темата ОСП, реформата на общата селскостопанска политика на Европейския съюз ще даде на фермерите нови източници на доходи. Това изтъкна агрокомисар Янош Войчеховски при посещението си в Хърватия. На среща с депутатите от Земеделската комисия в Хърватския парламент, Войчеховски посочи, че в бъдеще аграрния сектор ще играе много важна роля за опазването на климата. Заставам изцяло зад зелената сделка, която цели до 2050 година Европа да стане климатично неутрална. Подчерта еврокомисарят. По думите му, преминаването към щадящи околната среда и климата производствени методи може да помогне на земеделците да подобрят финансовото си състояние. От особено значение през следващите години ще бъде биоикономиката, смята Войчеховски. Според него много стопани ще могат да се специализират в производството на биомаса и растителни суровини, използвани за горива, например. Въпреки това, общата селско-стопанска политика не трябва да налага на фермерите на сила да работят изцяло с климатично неутрални методи. Вместо това, политиката трябва да предоставя възможност за избор, каза той и допълни, цитирам. Ще се постарая общата селско-стопанска политика и в бъдеще да дава адекватна подкрепа за селяните, за да се превърне сектора в лидер при зелената сделка. Освен това, Янош Войчеховски обеща по-справедливо разпределение на субсидиите между малките и големите стопанства. Редица препарати за растителна защита са забранени за употреба в Европейския съюз. Въпреки това, те се продават в огромни количества в трети страни, критикуват екоорганизации. Според тях, това е една от причините за масовото изчезване на насекоми в глобален мащаб. По данни на Германска природозащитна фондация, която е близка до партията на зелените, половината от използваните в Кения, например, препарати са силно отровни за пчелите и другите опрашители. Същото важи и за други региони на света, се казва в доклад на фондацията, представен в Берлин. В документа се посочват цифри, според които количествата препарати за растителна защита, прилагани днес, са 50 пъти по-големи в сравнение с 1950 година. Производителите на тези препарати оправдават продажбите с факта, че в други държави има съвсем различни социални, икономически и климатични условия, както и други законови рамки. В
отговор на упреците от централата на голямата германска компания изтъкват, че доставят само вещества, за които са убедени, че са безвредни. Такъв е случаят с неоникотиноидите, за които компанията смята, че са безопасни, затова и продажбите извън Европейския съюз ще ли да продължат. Като допълнителен аргумент се изтъква, че при решението за износ се взимат предвид и оценките, дадени от повечето регионални контролни органи, например в Европейския съюз, Съединените щати или Бразилия. Все по-често се прилагат нови по-агресивни маркетинг практики за продажба на пестициди. Причината е свиването на пазара в държавите от Европейския съюз, обясняват от Българската асоциация за растителна защита. Един от начините за намаляване на употребата на препарати за растителна защита е механичната борба с плевелите. В последните години политиката на Европейския съюз цели намаляване на употребата на пестициди с около 30%. За разлика от тази тенденция, в България използването им се увеличило с около 50%. Пазарът в държавите членки на Европейския съюз за препарати за растителна защита е все по-малък. Именно заради свития пазар фирмите производители използват все по-агресивни средства за продажба. Фирмите продават вече продуктите за растителна защита в пакет. Например, фунгицид, инсектицид, хербицид, нали всичко. Обаче, човека купува, защото нали, по-малка цена, някаква там стъпка му правят. Той човек трябва да употреби тези препарати, защото той ги купил вече веднъж. Но годината е топла, нали, болестите намаляват, фунгицида не може да го употреби. И какво го прави той? Пръска го все пак, защото го купил, нали? Намаляването на употребата на пестициди и запазването на висока и качествена реколта може да бъде постигнато чрез механични начини за борба с плевелите. Преди години са се ползвали конвенционални средства като култивиране и брануване. Сега, например, има нови методи за борба, които са механични или, да кажем, един от тези механични е изгаряне на плевелите. И има такива машини, които са вече разпространени доста в Европа, в междуредието върват с газови бутилки и изгарят плевелите. Нищо опасно за растенията, но няма конкуренцията на хербициди. Начините за намаляване на количествата използвани пестициди в Европа са много. Те обаче не се рекламират в България, твърди доцент Николов. Това е нашата задача, може би и на БАБХ, е да се рекламират такива начини за борба. Например, ще ви дам Франция, която има специален сайт, една платформа, която е за така пропагандиране на тази начин на борба. В тяхната така система, която е вече приватизирана, държавата дава на една асоциация, техната голяма асоциация, пари, за да извършва тези неща. У нас тече проекти за обезвреждане на вече изтекли от употреба пестициди и други препарати за растителна защита с изтекъл срок на годност. Крайният процес по обезвреждане се осъществява извън страната ни. Това е централната емисия новини на 13 януари. Вижте още акценти. Преходната национална помощ за тютюн ще бъде изплатена по-рано. Увеличение в цената на суровото слънчогледово олио през миналата година. И още, фонд Земеделие вкарва в черен списък опожарените площи. Средствата към тютюнопроизводителите по преходната национална помощ за сектор тютюн ще бъдат изплатени между 10 и 20 февруари. Сумата ще бъде в размер на около 77 милиона лева. Общото количество на суровината е по-ниско, отколкото през 2018, но качеството на тютюна е по-добро, отчитат от бранша. Единичните ставки за сортовите групи тютюн ще бъдат редуцирани с 5% съгласно европейски регламент. В сегашният програмен период 2014-2020 година сектор тютюн е може би един от малкото сектори, които не получава европейско финансиране. Затова очакванията са ни свързани с това да продължи през новата ОСП след 2020 година функционирането на схеми от преходна национална помощ. Надявам се и в рамките на консултативен съвет по тютюна към Министерството на земеделието и храните, който ще бъде
проведен до края на месец януари, този въпрос да бъде така много сериозно дебатиран и да му положим основите за постигане на схема за финансиране на сектор тютюн от националния бюджет. Тютюневата реколта за 2019 година бележи спад с около 20% в сравнение с 2018 година. Ако през предходната стопанска година от 2018 година в България бяха произведени общо от 4-те сортови групи тютюн суровина в размер, в обем на 10 600 тона, към сегашната дата става ясно, че за 2019 година са произведени между 8 и 9 хиляди тона тютюн от 4-те сортови групи тютюн, които се отглеждат в България. Двете ориенталски басми и кабаковак и двете едролистни бърли и виржиния. Обяснението ни е свързано с това, че през лятото на 2019 година се разви много сухо и горещо лято, което е оптимална климатична среда за отглеждането на тютюн, и на фона на произведените обеми тютюн с много екстра качество на тютюневата суровина, това, разбира се, се оказа, че е за сметка на добивът на декар и пропорционално за целият производствен обем, който се получи през 2019 година. Данните за изкупените количества през 2019 година все още не са окончателни, тъй като кампанията продължава и към настоящия момент. До края на месец януари се очаква реколтата да бъде продадена на 100%, твърдят от бранша. Тук искам да отправя и един апел към фирмите, които са изкупили тютюневата суровина, да спазват 30-дневният срок за плащане на суровината от нейното изкупуване, съгласно закона за тютюна и тютюневите изделия, защото на тези средства основно разчитат тютюнопроизводителите за залагането на следващият стопански цикъл, в случая за 2020 година. Добрите земеделски практики у нас следват спазването на изискванията за производство и заготовка на тютюневата суровина. Родните производители са постигнали по-добро качество и по-високи изкупни цени, обобщи Цветан Филев. 2019 година е била спокойна за борсовата търговия с гориво и с хранителни стоки, но по-динамична за зърното. Това определение дадоха от Софийската стокова борса. Там са се случвали предимно сделки за индустриални стоки, в по-малка степен за зърнени култури и хранителни стоки. Броят им е нараснал с 11%, но борсовия пазар остава непредпочитан, защото е на светло, констатират от борсата в София. Цената на пшеницата през миналата година на международните пазари, с изключение на Съединените щати, отбелязва спад. Зърненият баланс в света продължава да се характеризира с превес на производството над потреблението и рекордни преходни запаси. Това оформя спад в цената. Единствено в щатите има ръст, който се дължи на търговската война с Китай. Германия. Цената на годишна база намалява с 7% на хлебната пшеница. Франция, цената на хлебната пшеница намалява с 11%, 9% за Русия, 10% за Украина и 2% за България. Цената в САЩ на годишна база се увеличава с 14%. И това е административна мярка, поради, казах ви, неизяснените отношения с Китай. Сега цената на пшеницата в Съединените щати е 256 щатски долара за тон. Във Франция 191 евро и половина. В България около 390-400 лева. При царевицата в края на миналата година се постига известна стабилност в цената. Началото на годината цените в Франция бяха около 204 евро на тон, долара на тон, извинявайте. В края на годината 183 долара на тон, което е намаление с около 10%. В Украина намалението на годишна база е 1%. В САЩ, по обясними причини, отново 5% нагоре. Неблагоприятните агрометеорологични условия и конфликта с Китай. В България в началото на 2019 година царевицата се търгуваше на цени от 260-290 лева за тон. Края на годината 250-270 лева на тон без ДДС, което е намаление с около 7% на годишна база. При маслодайния слънчоглед обаче тенденцията е за покачване заради засиленото търсене и въпреки нарастващата реколта. След намалената употреба на палмово масло и ниската
реколта от рапица и соеви масла, потребителите се обърнаха към маслодайната култура, за да набавят количествата, които са необходими. Цената на маслодайния слънчоглед във Франция е нагоре с 15%, като се търгува за около $348. Нивото му у нас е 600-620 лева. Ръководството на фонд Земеделие предупреждава стопаните, че ще им бъдат налагани глоби за палене на земеделски площи, независимо от факта, че още не е започнала кампания 2020. Субсидиите за парцелите, които се опожаряват преди подаването на заявления по схемите на директните плащания, ще бъдат намалявани. В периода от февруари до края на ноември 2019 година са извършени извънредни проверки по 115 сигнала за горящи земеделски площи в страната. Най-засегнати са областите Русе, Разград, Плевен, Монтана и Хасково. Проверяващите екипи са констатирали основно изгаряния на стърнища от зърнено-житни култури, площи с царевица, слънчоглед, рапица, пасища и сухи треви. Паленето на стърнища е забранено и се санкционира както по българското законодателство, така и по европейските правила. Учени правят опити да намалят потреблението на енергия в производството на храни. Нидерландската организация за научни изследвания е отпуснала 5 милиона евро за изследванията на университета във Вагенинген. Изследванията имат за цел да усъвършенстват процеса по вертикално земеделие. Урбанизацията в световен мащаб води до недостиг на хранителни суровини в градовете. Именно заради това специалистите по градинарство в холандския град Вагенинген разработват модела на вертикално земеделие. Техниката спомага за отглеждане на културите през цялата година с помощта на LED светлина. По този начин използването на почва и вода намалява. Намалява използването на пестициди, спадат и превозните средства. Целта на изследователската дейност е да направи вертикалното земеделие по-енергийно ефективно, а качеството на зеленчуците по-добро. Вертикалното земеделие се извършва в сгради, като културите се отглеждат една върху друга на няколко слоя без дневна светлина. Това се осъществява с помощта на специални LED лампи, които излъчват лилави или ярко-розови светлини. Процесът фотосинтеза в растенията е най-ефективен при наличието на червена светлина, растенията обаче се нуждаят и от малко синя, а понякога и от бяла светлина. Осветлението не е 24-часово, редуват се цикъл на ден и нощ. Във висока сграда с площ, колкото размера на футболното игрище, можете да отглеждате достатъчно зеленчуци за 100 000 души, като всеки един от тях консумира по 250 грама зеленчуци на ден. Вие имате пълен контрол върху производствения процес, така че не сте зависими от времето, температурата, дневната светлина и сезона. Това прави вертикалното земеделие възможно навсякъде, дори и в безплодни райони, в пустинята или на Марс, казва Лео Марселис, професор по градинарство и част от екипа на учените. Според думите му, вертикалното земеделие няма да реши недостига на храна, но то ще бъде от полза при производството на здравословни пресни зеленчуци, пълни с фибри и витамин С. Сред предимствата и фактът, че те ще бъдат отглеждани без замърсяване от пестициди или вредни микроорганизми. Гарантираните високи нива на хигиена предотвратяват навлизането на насекоми и болести. Вертикалното земеделие също има и своите недостатъци. Това се дължи главно на високото потребление на енергия. Въпреки че LED лампите са икономични, една четвърт от разходите отиват за консумация на енергия. Ако можете да направите значителни спестявания от това, инвестицията ще стане по-достъпна, казва още Марселис. Заедно с колегите си той изучава варианти за намаляване на консумацията на енергия. Искаме да гарантираме, че светлината се използва по-ефективно от растенията. Ако можем да оптимизираме температурата, влажността, концентрацията на въглероден диоксид и наличието на вода и торове, и можем да определим оптималната интензивност и цвят на светлината за всеки момент от деня, можем да произвеждаме много повече за единица светлина, допълва той. Още анализи и предстоящи тенденции от Софийската стокова борса гледайте в днешната новина плюс. След емисията ще видите и най-актуалното за сезона в предаването «Растителна защита». Лека и спокойна вечер, дами и господа!